Света на нас, където всичко е възможно. Курсът ни води към бъдещето неизбежно. С интелигентни агенти и интернет на нещата обслужваме социални роботи, няма да спрем мечтите. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Лего до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. Програмираме с Pybricks, с Wi-Fi конфигурация, сензори, мотори, всичко е в нашата власт. SSH достъп до EV3 блок. Програмираме лесно Layer, робот задачи изпълнява смело. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. Arduino платформа, хардуер и софт аналогово, цифрови преобразователи, ПВН, двигатели, сензори, всичко е под наш контрол. Сглобяваме и програмираме, създаваме нов свят цял. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. Arduino платформа, хардуер и софт аналогово, цифрови преобразователи, ПВМ, двигатели, сензори, всичко е под наш контрол. Сглобяваме и програмираме, създаваме нов свят цял. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. SP3, 2 модули, IoT архитектури, TCP, IT, TTP, Bluetooth, MQTT, GoCoPep, дигитални близнаци, REST, API, CodeAP, безжични роботи, всичко е в наши ръце. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. OpenCV, Python, филтриране на изображения, Cascade, толбокинг, невронни мрежи, Raspberry Pi и Alphabot, интеграция, синхронизация, визуална следене, всичко е в нашата мисия. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. Невронни мрежи, TNC, NN, ResNet, автоенкодери, всичко е в нашото поле. TensorFlow, Keras, PyTorch, Deep Learning, всичко е в наши ръце. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят нов с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. LLM, семантично търсене, трансформер, архитектура, GPT, модели, React, подход, интерактивен извод, интелигентни агенти, всичко е в наши ръце. Роботика, умни неща, курсът ни води напред. Създаваме свят с технологии поред. От Lego до Arduino, всеки проект е мечта. Силопи, Raspberry Pi, светът става една игра. Интелигентни агенти, генеративен AI, Mixture of Experts, мултимодални LLM, Neurosymbolic Lining. Бъдещето е тук, с роботика и умни неща, светът е наш.